Господ създаде 10 заповеди. Нали, то трябва да стане разговор някакъв. Виска, аз се опитвам малко малко да има забава в цялата история. Въртиш диригентската палка. Чувствате и диригентската палка. Въпросът е да стане разговора, нали? Това е идея. Право въртиш и наистина не само ще стане разговор, ще стане смислен разговор. Значи това е цялата история. Всички цивилизации до сега, всички обществени строеве са се проваляли по една единствена причина. Или контролът е като затегната бурма на колелата на колата и тя не иска да се търкалят, се пътрят и в края на краища тя се разпада. Такива свръхконтролирани общества. Това са всичките до сформиращи епохата на егоизма. Това е владелския строй, феодализма, капитализма, социализма, сега глобализма. В тия началните строеве е имало свръхконтрол. Опит. Американската конституция е първият опит да се въведе управляемост на обществото. Думата контрол има два смисъла. Единият е контрол, в смисъл на това, което е напито в нашето название. Деспотизъм, тисничество и така. А контролът е условието една движеща се система да може да се управлява. Давам пример. Колата, като стои в гаража, тя няма нужда от контрол. Няма нужда нито... А с какво се управлява колата? С коробилото, с гъста и с спирачка. И тя е паметник. Когато излезе да се движи обаче, може ли да се движи без кормило? Не може. Може ли без газ? Тя дори няма да тръгне без газ. А може ли без спирачка? Излезе, тръгне и се засили там по пътя на първия светофар. Какво става? Бомба! Ако се засили по-силно по магистралата на първия завой или долу в пропаста. И същото е и с нашата държава. Нашата държава. Контролът, това е спирачката. Е една система без спирачка. И затова тя се движи така хаотично. Бих искал без да съм някакъв специалист, с огромно уважение, но искам да споделя. Професор Ел ме очарова с две неща и то много. За мен тази вечер е един празник. И накратко ще кажа защо. Първо, според мен той изложи основите на една теория, която включва толкова много науки, и история, и философия, и етика, и много още неща. Дори и селското. Да. Второто нещо, с което ме очарова, е, че той уважава поетите. Сами аз имам влечение към тия неща и с дълбоко уважение слушах и мисля, че разбрах дълбокия смисъл на това кратко произведение. Но задавам си въпроса. Ние всички живеем в една културна среда, такава каквато е. В тази културна среда тези идеи, които са полезни, според мен, по някакъв начин трябва да стигнат до повече хора. Говорим за държавата и възниква въпроса, примерно, каква е ролята на университетите, защо те са появили? Според мен, тук се дава основата на една школа. Би могло като мечта да го кажа поетически. Представям си един университет, който да изучава тия неща, защото трябва много хора да възприемат тия позиции, за да се промени нещо. Например, морал. Вие казвате, по нов начин трябва да се погледне на морала. Морала свързана и с друга институция, с образователната функция на
и задължения, които има държавата. Как да се променят? В това отношение аз мисля, че Инга е много полезна, защото тя дава аудитория на толкова големи хора, които имат големи идеи. Така че благодаря ви, така най-спонтанно, просто благодаря. И аз ви благодаря за това, че думите ми се